Здравейте на всички, аз съм Тихомир Галов, правител на Optisol. Както знаете и сте тук в този канал, това е софтуер за оптимизиране на енергийния мениджмънт на вашите батерийни паркове. Днес при нас на гости ни е Мирослав Дончев, който е един от нашите първи инсталатори и клиенти, за да разкаже по-подробно как Optisol помага на клиентите да намалят сметките си за ток, какви са процесите при инсталация, какви са стъпките и какво мисли той за нашия продукт. Добър ден! Добър ден, казвам се Мирослав Дончев, управител на Интерпауър. Както господин Галов каза, днес ще си поговорим за техния софтуер, с който ние оптимизираме нашите системи, фотоволтаични и батерийни системи на клиентите, които имаме. Започнахме с няколко от малките централи, на които инсталирахме вашия софтуер с цел да провериме ефективността и да видим как работи. И наистина останахме изненадани от това, което постигнахме за нашите клиенти, оптимизацията на системите, които направихме. Въпреки че ние бяхме задали графици за оптимизация работата на системите, тук нещата с Optisol се случват автоматично, самообучаващо се и винаги с времето стават по-добри, което показва, че процента на успеваемост расте с времето. Колкото повече данни събира този софтуер или изкуствен интелект, ако мога така да го нарека, толкова по-ефикасни и ефективни стават нашите системи. Първата ни инсталация беше на малка домашна инсталация, но с партида на фирма, която беше на свободен пазар. Там успяхме да наблюдаваме първите няколко месеца ефективността. Достигнахме до 40% ефективност прямо без Optisol и с Optisol. Това ни показа, че системата работи добре. Софтуера е наистина качествен, работи спрямо това, което вие ни обяснихте. Разбира се, и предположихте, че ще се достигне като оптимизация. След това инсталирахме на други наши системи, които са с DAE инвертори и батерийни блокове от 60, 120 до 240 кВт часа с един или с няколко инвертора. Да, тук държа да отбележа, че софтуера работи както с един инвертор, така и с няколко, които са като и главен и подчинен инвертор за по-големи системи. По същия начин оптимизирахме разходите на наше предприятие, което има константна консумация във времето, защото имаме хладилни камери и производство, което е по определен период от време. Съответно, разходите за електроенергия са почти едни и същи във всеки един ден. Това направи още по-голяма оптимизация на потреблението спрямо на борсовите цени. Каква е идеята на софтуера? Започнахме да зареждаме батериите на ниски цени и да използваме на високи, така наречения арбитраж. Тук даже в началото, като достигнахме тези резултати, се съмнявахме дали е истина, защото тук достигнахме до 80% по-голяма оптимизация на разходите спрямо и без Optisol. Малко даже бяхме скептично настроени относно това дали този резултат, който ще видим на края на сметката е реален. И да, реален е. Софтуера работи много добре и това вече ни даде така, след първите две проби, ни даде спокойствие и ние да почнем да го предлагаме, инсталираме на всички наши клиенти. Разбира се, подготвяме и всички наши физически лица за свободния пазар, така че там също инсталираме Optisol и като цяло сме доста доволни. Добре, в крайна сметка той всяко едно решение идва благодарение или не на някакъв проблем на пазара. Когато вие дойдохте при нас с оплаквания за лошото състояние на енергийния пазар в България, минусите, плюсовете и така нататък, какъв беше най-често срещания проблем на потребителите ви и на вашите клиенти, които ги накарате да се обърнат към вас и да кажат: моля ви, дайте нещо, някакво решение, с което какви са техните, така да наречем, проблеми? Справя ли се изобщо Optisol с това? Както казах, Optisol се справя много добре, даже над очакванията, които имахме. Сме много приятно изненадани. Проблемите, които успяхме да решиме на нашите клиенти, бяха, че въпреки че те имаха инсталирана фотоволтаична система, продължаваха да плащат високи сметки за ток. Така с Optisol успяхме да решим този проблем, защото той оптимизира потреблението през батерията на тази енергия, която
те консумират за собствено ползване. Тук държа да отбележа, че ние говорим за предприятия, които са за собствено ползване. Все още не сме го инсталирали на системи за продажба, тъй като нашата фирма е съсредоточена в инсталации на фотоволтаици за собствено потребление на предприятия. Ние работиме много с бизнеса, имаме наблюдение върху това. Оптимизирахме много техните разходи. Определено се видя в сметките им за ток, защото те са чели, гледали са в интернет, виждали са ли, че има такива софтуери, бяха попадали на чужди софтуери от Европа, които за съжаление са изключително скъпи. За такива малки обекти, говорим за обекти до 500 кВт, 1 мегаватт панели с батерии между 60 кВт часа и 500 кВт часа, са реално малки централи, а софтуерите, които се предлагат в Европа и на пазара, са изключително скъпи като поддръжка и като годишни такси, но тук Optisol ни даде ни възможност да предложим нещо по-поносимо за нашите клиенти. На база това, което прави като оптимизация и постига като оптимизация на разходите, годишната поддръжка е почти минимум и така не товари излишно бюджета на клиента. Да се върна на въпроса относно това с какъв проблем дойдоха при нас. Те дойдоха с проблем в това, че системите им не работеха оптимизирано и въпреки тяхната инсталация, която притежават, не можеха да намалят още сметките си за ток. С инсталация на Optisol го направихме между 30 и 50-60% на нашите клиенти. Да. Вие споменахте за конкурентите на Optisol от Западна Европа и всеки човек, който има по-голяма соларна система, със сигурност е отделил малко от собственото си време, за да проучи как стои пазара, какви са конкурентните продукти и така нататък. Но това, което на мен ми прави впечатление като един от създателите на този софтуер, е начина, по който интерфейса на Optisol оперира спрямо всички останали конкуренти на пазара, или поне тези, които аз съм се сблъсквал с тях. Кажете по ваши наблюдения и ваши клиенти, как те реагират на Optisol като платформа, която да използват? Намират ли я за удобна за работа? Как се сравнява тя спрямо останалите пазарни решения? Това е много добър въпрос, защото скоро имахме разговор с един от нашите клиенти, на който бяхме инсталирали друг вид софтуер. На единия му обект, на другия обект инсталирахме Optisol, защото по времето на първия му обект продукта ви не беше готов или по-скоро ние не познавахме вашия продукт тогава. Втория му обект инсталирахме Optisol и когато показахме интерфейса с приложението, което е изключително лесно за потребителя, няма излишни натоварващи графики и информация, която него не го интересува, той като го видя и каза, добре, кога ще смениме софтуера и на другия обект? Определено е много юзер-френдли за крайния потребител. Точно определената информация, която на него му трябва, е тук. Примерно има графика, която е колко би изхарчила като енергия, ако има Optisol и ако няма Optisol. Едно сравнение, което клиента може да си го гледа абсолютно всеки ден, дори на момента, и някои други такива графики, които реално интересуват клиента и без да го натоварват. Софтуерът е изключително функционален и не натоварващ крайния потребител. Да продължа мисълта ви и да обясня за нашите зрители. Когато ние създадохме Optisol като софтуер, проблемът, който видяхме ние на пазара, не съществува софтуер, който да оптимизира батерийни паркове. Проблемът, който съществуваше на пазара и който още го има, че масата от софтуери изискват ти да имаш full-time job в това да си автоматизираш централата. Optisol, идеята на този продукт е просто ти да забравиш, че има такова устройство и просто да си вършиш работата и бизнеса, защото той е насочен към бизнеси. Всеки един собственик на бизнес е инвестирал много хиляди пари в това да има соларна система. Той е инвестирал с време, инвестирал е с финанси и в един момент ние не искаме той да се занимава всеки ден да търси цени, да проверява, да прави настройки. На него му трябва единствено той да види крайния резултат и да забрави съществуването на този продукт, защото той в крайна сметка си има бизнес, който да оперира. Аз напълно мога да потвърдя това нещо, че вие сте го постигнали, защото точно това е резултата при нашите клиенти и именно точно заради това ние работиме с вас, ще продължаваме да работим. Като цяло софтуер
софтуера е много функционален, лесно се работи с него, лесно се инсталира, лесно се настройва, дори и от нас като инсталатори, колегите така споделят мнение, че всичко се случва много бързо и много лесно на обекта спрямо другите софтуери, които трябва да инсталират. При другите софтуери имахме достъпи, включване от хора, които са по поддръжка, допълнителни настройки, тежки утежнявания. По цял ден седяхме на обектите и не можехме да пуснем един софтуер, а тук на последния обект се случиха нещата за около 20 минути. Потвърждавам вашите думи, че софтуерът е изключително лесен дори и за дистрибуторите, освен за потребителите, и си върши много добре работата. Бихте ли дали съвет, насоки, мнение, експертиза за другите инсталатори, които имат желание да се включат и да бъдат инсталатори за OptiSol, тъй като идеята на този продукт е той да бъде продаван чрез дистрибутори, които да бъдат близката връзка на клиента и да бъдат моста между клиента и OptiSol и нашия екип. И съответно вие да кажете вашата експертиза, какво е всъщност да бъдеш един дистрибутор на OptiSol? Това е нещо много ценно. Ние като дистрибутор на OptiSol излизаме в сериозна преднина, когато оферираме на нашите клиенти, защото предлагаме нещо, което другите не го предлагат. Така че моят съвет на други наши колеги да не се колебаят и да ви потърсят. Те веднага ще дадат добавена стойност на услугата, която предлагат, и на продуктите, които предлагат, и на фирмите, които управляват. Определено OptiSol си заслужава, трябва да бъде в портфолиото на всяка една енергийна фирма, всяка една фирма, която прави фотоволтаици с батерии, разбира се. Може би един последен въпрос като за финал. Когато сте предлагали OptiSol на ваши клиенти, кой е бил най-странният и може би забавен въпрос, който те са ви задавали по отношение на системата? Имаше един въпрос, в който добре, аз сега какво трябва да правя всеки ден с това? Какви настройки трябва да му правя, за да работи? Ние като им кажем, нищо не трябва да правите. Той сам работи. Той е machine learning алгоритъм, който се самообучава и работи самичък. Вие само гледате колко сте спестили днеска. И те такива не можеха да повярват в началото. Как така? Почват да задават въпроси. Как така? Ние сме гледали, ние на други софтуери знаем, че там трябва да въвеждаме. Аз им обяснявам, тук няма какво да въвеждате, защото абсолютно всичко се случва автоматично и те в началото така с едно недоверие, когато ги инсталираме и когато им дадем приложението на техните мобилни устройства да ги наблюдават, но после се убеждават, че това е така. Това са въпросите от клиентите, които са много странни. Какво трябва да правим? Те са свикнали нещо да правят. Те се искат нещо да правят. Това е заради некоректната среда, която е заложена от подобни софтуери, които изискват потребителя да използва софтуера, вместо софтуера да работи и потребителя да има свободно време. Господин Дончев, аз много ви благодаря за вашето гостуване. Искам също така да се обърна към нашите потенциални клиенти, потенциални дистрибутори. Моля ви, пишете ни, независимо дали искате да дистрибутирате OptiSol или искате да използвате OptiSol. Ние сме тук на ваше разположение и с удоволствие ви чакаме да работим заедно. И аз благодаря за приятната дискусия. Оставам отворен за следващи дискусии, в които можем да покажем и реални стойности на оптимизациите, които сме постигнали с OptiSol. Така че във всеки един момент, когато решите, господин Галов, аз съм на ваше разположение за следващ дебат.